Това ден продължава, уважаеми зрители, с политическите ни разговори. Радослав Милев е тук при мен, кандидат, народен представител от Продължаваме промяната, Демократична България, водач на листата в Кърджали. Нали не бъркам, господин така, Милев? Здравейте. Добре дошли, как сте? Благодаря, добре. Как върви предизборната кампания? Ами добре, да ви кажа честно, има надежда, че обществото ни е готово за промяна. Според мен това, което виждам на терена, такъв е отзвук от хората. Имате ли тревога от социологическите данни към момента? Тези моментни снимки, които излизат и показват отлив на избиратели спрямо предишните избори и появата на Продължаваме промяната, Демократична България като коалиция? От една страна е нормално да има отлив, тъй като ние участвахме в управлението. Мога да кажа, че ние бяхме единствените, които участваха в това управление. ГЕРБ бяха скритата опозиция, в която управлява. Така че е нормално да има някакъв отлив на избиратели. Но това, което виждам аз сред хората, е, че те са доволни от това, което ние направихме за кратките 9 месеца с 63 депутата, което е напълно достатъчно за този период от време и за това, което имахме в Народното събрание. Грешка ли беше този 9-месечен редовен кабинет в сглобка с ГЕРБ, СДС и ДПС, които ви подкрепяха в залата и не само, говоря, като законодателни промени и като подкрепа, която заявяваха към правителството? Както казахте и вие, социологията показва, че електоралните нагласи няма да бъдат много по-различни. Така че следващото управление отново трябва да бъде коалиционно. Няма как една политическа сила да управлява сама. С кого? Можем да водим разговори за програма, за конкретни ангажименти, но не можем да говорим по принцип за управление на всяка цена и за каквото и да било. А грешка ли беше, отговорете ми само на този въпрос, грешка ли беше това управление или не? Може би трябваше да има още в самото начало коалиционно споразумение, което да урежда всички етапи на управлението и ангажиментите, които поемат политическите формации, които застават за това управление. Това може би е грешка. Но със сигурност ние имаме нужда от редовен кабинет, от Народно събрание, което да взима решения, за да може България най-сетне да влезе в еврозоната и сухопътния Шенген. Това са приоритети на държавата ни от повече от 15 години. Асен Василев беше споменал преди известно време, сравнително скоро, преди седмица-две, за това, че докато ГЕРБ и ДПС се оглавяват от Борисов, съответно ДПС от Пеевски, с тях няма как да се прави коалиция. Затворени ли са вратите? Защото пък същевременно казвате, че следващия парламент също трябва да мнозинството трябва да бъде от коалиция. Според социологията. От наша гледна точка вратите са затворени и от гледна точка на това Борисов или Пеевски да бъдат министър-председател. Това със сигурност. Но не можем да отменим гласуването на 20% примерно от гражданите, които гласуват за ГЕРБ. Все пак това беше и на милите избори политическата партия. Тоест, може да се коалирате с тях, но с условие тези лица да не бъдат министър-председатели, премиери. Можем да говорим за управление с ясни ангажименти. И коалиционно споразумение вече. И коалиционно споразумение с дати и конкретни отговорности. Добре, те първо ще видим след 9 юни кой с кого ще започне да води преговори, защото сякаш вече към края на кампанията тона се смекчава, защото имаше един момент, в който се градяха много големи и дебели червени линии. Очевидно обаче вратата е отворена за разговори. При всички случаи разговори с Движението за права и свободи и Делян Пеевски от наша страна мисля, че са изключени във всякакъв вариант. Ние може да преговаряме с единствено и само с ГЕРБ. И то пак ви казвам за коалиционно споразумение с ясни ангажименти, а не с привидно подкрепа на някакво управление, в което в последствие по някакъв начин да опитаме да избягаме от ангажименти, които сме поели. Добре, господин Милев, разкажете ни малко за вас, по-конкретно. Къде вие сте експерт, в каква сфера ще работите, ако бъдете част от 50-тия парламент и хората ви гласуват доверие? Аз съм експерт в сферата на туризма. Имам заведение, имам хотел в Кърджали. Целият ми бизнес е концентриран там. От 25 години се занимавам само с това нещо. Така че мога да кажа, че в тази област съм експерт. Мога да кажа, че нашия район има нужда от развитие на този вид бизнес, защото вие знаете, че това беше един селскостопански регион, в който основният поминък беше тютюна. Тютюна, за съжаление, вече не съществува като поминък на местното население, а природните забележителности, които имаме ние там, ни предполагат, че може да развиваме туризъм. Така че, мисля, че нашия регион трябва да се развие в тази посока и за това ще работя аз, ако стана народен представител в следващото народно събрание. Дайте приоритетите ви. Например, за туризъм, преди да стигнем до 3 приоритета, които да ми посочите до рамката на нашите политически разговори в предизборната кампания. За туризма какво не е направено все още, а е наложително да се случи?
Наложително е общинска администрация и общините да имат поглед върху туризма като бизнес, да помагат на развитието на този туризъм и като говоря за помощ, тя се изразява в елементарни неща, като водоснабдяване, канализация, урегулиране на парцели, направа на пътища и тротуари, зоните за отдих да бъдат развити около двата езовира. Това могат да правят общините на местно ниво. Доколко в Народното събрание трябва да бъдат вземани такива решения, аз мисля, че от сериозна помощ ще бъде за местната власт, разпределението на данъците, които биват събирани в определените общини, да бъдат някаква част от тях да бъде връщана обратно в бюджета на общината и местното управление да има ресурса, за да управлява тези процеси. Добре, първият ви приоритет какъв е за 50-тия парламент като кандидат-депутат? Основен приоритет, смятам, че не само моя, на цялата българска общественост е правосъдната ни система. За съжаление, нямаме работеща правосъдна система, гражданите нямат чувство, че могат да получат справедливост от правосъдната система, което е в основата на една система, основополагаща за държавата. Смятам, че ако имаме работеща правосъдна система, която да раздава справедливост, не просто правосъдие, а справедливост, в такъв случай ние бихме могли да постигнем сериозни резултати в развитието на държавата ни. Аз нещо друго обаче се замислям, защото имаше и комисията за нотариуса, Мартин Божанов спря кор нотариуса. Имаше и конституционни промени. Подадоха се оставки. Изобщо 23-та година беше много ключова година за това да разберем какво се случвало в правораздавателната ни система и за да се тръгне в някаква посока. Обаче нещата пак забуксуваха. Не знаем кога ще има нов избор на главен прокурор. В момента имаме временно изпълняващ такъв. Не знаем кога ще се изберат новите членове на вече разделените прокурорски и съдийски съвет. Какво става? Как? Става това, че никой не иска промяна. Никой не иска промяна в тази система, която е управлявана от хора, както казахте вие, като Божанов, управлявана от заведения като 8-те джуджета. Нали, виждаме, че правосъдната ни система взема решения в сянка през корупционни схеми, които доведаха до убийството на един от хората, които явно се оказа в последствие, че управлява процесите в тази правосъдна система. Явно ГЕРБ и ДПС нямат желание тази система да бъде променена, тъй като след промените в Конституцията те бламираха правителството и отказаха да направим реформите, които следват от тук нататък, защото Конституцията беше само началото. От тук нататък трябва да променим законите и да ги синхронизираме с Конституцията, за да може да видим реални промени в тази власт. Ще имате ли, каква е прогнозата ви с оглед на това, че в момента наричате и ГЕРБ и ДПС хора, които не искат промяната в правораздавателната система? Даже стигнахте и по-далеч, говорите за мафия, корупция и така нататък и така нататък. Хора, с които управлявахте 9 месеца, сега продължавате да ги наричате по този начин и продължавате обаче да твърдите, че правосъдната реформа ще се случи. На кого ще разчитате, ако тези хора не искат правораздавателната реформа да стане факт? По начина, по който е вашата визия. Разчитаме на българските граждани да ни подкрепят в да това, което мнозинство. Искаме. Разчитаме на мнозинство. Разчитаме, че българските граждани и хората, които гласуват за ГЕРБ и ДПС, също страдат от тези проблеми и ще направят така, че техните лидери да се съгласят на това нещо. Това е основата на държавата ни. Ние без това нещо няма как да строим нищо повече. Няма как да имаме нито здравеопазване, нито образование, нито каквото и да било друго, ако нямаме справедливост, която да може държавната система от на правосъдие да раздава. Така че надяваме се на хората, надяваме се на подкрепа, затова се явяваме на поредни избори. Поредни. Смятате ли, че ако продължим да се явяваме на избори през 3 или 4 месеца, нещо ще се промени в електоралните нагласи на хората? Съмнявам се, хората са изморени от избори и искат да видят реформи, защото гарантирам ви, че 80% от хората не са доволни от състоянието на държавата. Добре, втори ви приоритет какъв е? Първо ще видим наистина с тази правораздавателна реформа дали ще се стартира веднага работа в следващия парламент или ще отиде в периферията като тема. Надявам се не, но ще видим. Следващите два основни приоритета, които казах и преди малко, са еврозоната и Шенген. Ние имаме всички възможности, имахме тази година вече, за съжаление, заради тези предсрочни избори отпаднаха, но имаме възможност до средата на следващата година да се присъединим в еврозоната и в Шенген. Това са два основни приоритета, които ще дадат много широк спектър на развитие на държавата ни. Все пак това е най-големия съюз,
бизнесът ще може да работи, транспортът ще тръгне навсякъде. Ние страдаме от това нещо, страдаме от това, че не можем да усвоим средствата по плана за възстановяване и развитие. Това всичко се дължи на политическата несигурност и на желанието на ГЕРБ основно да продължат управлението в мандата, който излъчихме миналото Народно събрание. Дайте да разделим нещата на две, да влезем в конкретика. Първо, еврозоната. Еврозоната в момента се отдалечаваме от нея заради темпа на успокояване на инфлацията. Слава Богу, то е факт и се случва. Но прогнозите на икономистите не са особено позитивни от гледна точка на това, че тази година можем да бъдем вече покрили критерия за инфлация. Чакаме конвергентния доклад. 25-та в обозримо бъдеще. Обвиняват ви, че можело по-бързо да се овладее инфлацията. Друг е въпрос за държавата, доколко може да влияе пълноценно на инфлацията и да я овладява. Но посочват ваши грешки, ваши не лични, персонални, имам предвид, но продължаваме промяната Демократична България. Асен Василев беше финансов министър. Има ли допуснати грешки от вас? Допуснати грешки има сигурно. Няма човек, който да не греши. Не се съмнявам в това. Но трябва да кажем нещо много важно. Единственият критерий, който България не изпълнява за еврозоната, е инфлацията. Както знаете, ние сме в паричен съюз, държавата не може да печата пари. Няма как държавата по някакъв начин да бъде виновна за тази инфлация. А инфлацията беше в цяла Европа, не беше само в България. Виждате, че темповете на инфлацията се успокояват много бързо и смятаме, че до края на годината този критерий ще бъде покрит. Така че грешки наистина може би има. Нека гражданите да кажат къде са и експертите, но смятам, че еврозоната, ако бяхме продължили с управлението на държавата, беше напълно постижима цел в края на 2024 година. За съжаление, в политическа криза, без редовен кабинет, без Народно събрание, което да приема закони, няма как да се случи и това е напълно разбираемо. Вината изцяло, според мен, е на хората, които не подкрепиха и не направиха ротацията. Имаше ясни ангажименти, поети за ротацията. За съжаление, ГЕРБ поставяха всякакви условия, за да избягат от там преразказите, както обичам да казвам, са два. Единият е вашия за условията на ГЕРБ, а другия на ГЕРБ за условията на Продължаваме промяната Демократична България. Едва ли някой ден ще се ориентираме точно къде е. Най-вероятно лидерите, които са водили преговорите, могат да отговорят на тези въпроси. Това, което видях аз, беше изцяло през медиите и съм напълно съгласен, че вината може да е в две посоки, но твърдя, че нашите лидери бяха готови да подкрепят Мария Габриел за премиер. Добре, Шенген. Шенген. Пак не зависи от нас приемането ни по сухопътните граници, финално. Ами не зависи от нас, но всички държави ни подкрепят, както разбрахме и Нидерландия вече ни подкрепят. Така че да видим. Какви са пречките пред Шенген? Аз това, което чувам от европейските лидери, е, че България е готова за Шенген и ще бъде приета. Така че няма пречки, които да не са в нас. Трябва да имаме редовно правителство, трябва да имаме Народно събрание, трябва да бъдат приети няколко закона, които са изискване, за да бъдем приети в Шенген. Това са проблемите. Ние няма да ги решим тези проблеми в предизборна кампания, по студията или по улиците и по щадите. Това трябва да се реши от Народното събрание и от кабинет, редовно излъчен от Народното събрание. Приключихте ли с джентълменските споразумения? Връщам ви в началото на нашия разговор, когато ви попитах за възможните разговори и конфигурации. Сега стигнахме пак до политическата стабилност, която е важна и за еврозоната. Световната банка излезе с доклад и каза, че всъщност политическата стабилност отдалечава България от еврозоната. А за Шенген, казвате вие, също е много ключов момент. Да. Ако се заговори отново за джентълменски споразумения, какъв ще бъде вашия отговор? Ротация на председателя на Народното събрание, ротация на правителства, въпреки че имаше управленска програма, която се разписа в началото на 9-месечното правителство. Имаше управленска програма. Смятам, че джентълменски споразумения не може да има. Трябва да има ясни ангажименти, разписани с дати, с начин, по който ще бъдат приети смяната в регулаторите. Това всичко трябва да стане с ясно споразумение. Не можем да разчитаме на думата на някой, защото виждаме, че нещата могат да бъдат представени различно от двете политически формации, които основно управляваха, и в двата разказа да няма нищо общо едно с друго. Така че смятам, че на джентълменски споразумения не можем да разчитаме повече. Можем да разчитаме на ясни договорки пред хората, разписани с дати, с документи, всичко както си моря да. Благодаря ви, господин Милев. Имате възможността на финала на нашия разговор да се обърнете към избирателите и да споделите номера на вашата бюлетина.
Номерът на нашата бюлетина е 14. Моля ви да ни подкрепите, защото България наистина има нужда от промяна. Промяна, която е наложителна и всички виждаме, че улиците, тротуарите и градовете ни, хората ги няма. Децата ни ги няма в България. Ако искате децата да се върнат в България, децата и внуците ни, моля, гласувайте с номер 14 за Продължаваме промяната и Демократична България. Успех, господин Милев, в предизборната надпревара. Още малко остана и ще видим какво ще отреди българският избирател. Благодаря. Уважаеми зрители, реклама и очаквам тук при мен Ева Майдел, кандидат евродепутат на ГЕРБ СДС.